От гората отиваме към морето. Морето по Южното Черноморие вече взе 5 жертви. Само това лято. Преди дни жена се отдави първо на плажа в Приморско. Същия ден мъж не успя да излезе от водата в Слънчев бряг. В края на миналата седмица трима души намериха смъртта си в морето в Ахтопол. Август е именно месецът, в който морето се променя и се появява така нареченото мъртво вълнение. А от началото на седмицата бурния вятър създаде много работа на водните спасители. Какви опасности крие морето в момента? Как да ги избягваме? Цеца Алексова ще включим от плажа. Добро утро! Добро утро. Продължава мъртвото вълнение и в момента. Важно е да отбележим, че повечето от инцидентите, за които ти, Вики, каза, са на неохраняеми зони, а единият от загиналите, молдовски турист, се е удавил пред очите на спасителите, след като дълго време е отказал да изпълни техните разпореждания. Сега, преди да заговорим за мъртвото вълнение, тук инструктора от БЧК Васил Алексиев ще даде старт за една демонстрация по спасяване на удавник. Вие сте, давайте сигнала да започва акцията. Сега, кажете ни, докато гледаме какво правят вашите момчета, кога се появи мъртвото вълнение и как да действаме, когато има мъртво вълнение. Добро утро на всички. Първо може да кажем, че от 4 дена сме на червен флаг от ветровата вълна. Винаги след ветровата вълна идва и мъртвото вълнение. Така че сега в момента сме точно в това. И демонстрацията показва как се изкарва пострадал в зоната на спасяване. Така че колегата с буи и след това изнасяне с специализирана носилка. Как да действаме, когато има мъртво вълнение? Защото знаем, че червения флаг видно е не ограничение, не е спирачка за летовниците. Ами червения флаг, той се записано какво трябва да се спазва, но ние гледаме да ги ограничаваме, да не влизат. Така те е наречения импровизиран басейн до кръста. Така че хората трябва да знаят, че при мъртво вълнение не трябва да влизат навътре. Но ако се влезат, да излизат косо. Това значи по диагонал, за да не ги тегли право навътре към морето. До мен е концесионера на плажната ивица. Господин Димитров, кажете ни, моля ви. Сега в момента виждаме сравнително спокойно море, но то е коварно. Как да разберем всъщност, по какво да познаем, че има мъртво вълнение? Това е така. Привидно за окото морето е спокойно, вълната е малка, без височина, без гребен, но когато влезеш, може би от кръста навътре, усещаш под краката ти така много силно издърпване на пясък и краката ти как потъват. Това е, може би, най-характерният белег за мъртвото вълнение. Веднага човека, който усети това, е необходимо да излезе на по-безопасно разстояние към брега. Съвет от мен е, нека плажуващи, когато отидат на всеки един плаж, първото нещо, което задължително трябва да направят, касаещо тяхното здраве, тяхната собствена безопасност, да отидат до съответния пост, да питат спасителите къде може да има дъни ями, които се образуват точно от мъртвото вълнение, къде е възможно да има подводни течения. Те спасителите са за това. Всяка сутрин минават, проверяват, знаят състоянието на бреговата ивица и ще им дадат най-безопасните съвети за едно приятно. Какви течения има в месец август, когато знаем, че наистина морето е най-опасно? Ами вижте сега, теченията са различни в зависимост от вятъра. Виждате, така ежедневно се сменя вятъра, сега е северен, след обеда може да е западен. Теченията се влияят най-вече от вятъра и от всичко. Благодаря ви. Това, което разбрахме в момента и от инструктора водно спасяване, а и от концесионера, всеки ден преди да отидем на плажа, като отидем на плажа, преди да легнем на хавлията и след това да влезем в морето, е хубаво да се консултираме с водните спасители, защото наистина тук брега, който е по принцип полегат, този път е изключително издълбан от морето. Има водни ями и то дълбоки, а морето, само ние, които сме тук на брега, в момента можем да усетим как краде пясъка под краката ни и колко е опасно. Ето, Цеца Алексова пак е на плажа, докато ние тук в София работим. Благодаря и много за включването. Ще отидем и на север след малко от Южното Черноморие. Ще отидем и на север и ще ви покажем най-новия обитател на делфинариума. Останете с нас.